Пещерата си няма име. Името е, т.е. няма име като останалите други пещери, Темната дупка, Духовата или така нататък. Пещерата се казва Бански суходол, система номер 911. Защо е 911? Всичките входове на пещери в циркуса Бански суходол са означени с поредни номера. 1, 2, 3, 4, 5 и някои вече си имат добавени имена, като това е вход номер 9 и вход номер 11, те се свързват в една голяма зала. Проникването през вход номер 9 започва с един 60 на метра наклонен участък. Не е отвесно, там се използва въже, защото без въже човек не може да влезне и да излезе. Първите 30 метра са тесни, след това се попада в една гигантска мраморна зала. Много е красиво, защото целият мрамор блести като съзвездия. И има още 30 метра спускане по фирн, като на писта. Дори едно момче от клуба направи първото спускане с ски в пещерата. От тази гигантска зала също се свързва с номер 11, където има един наклонен участък и после към 35 метра отвес, който също слиза от тавана на залата долу в тази голяма зала. Има гигантски ледени сталагмити, колкото човек голями. Оттам има качване. Тя пещерата не продължава в дълбочина, защото в дълбочина няма как да се проникне. Дъното на тази зала е едно гигантско замръзнало езеро, като в филмчето Ледена епоха. Така мога да охарактеризирам тази част. След това следват изкачвания, серия от изкачвания, като първото е с лед. И ние там сме оставили стационарно въже. Като цяло пещерата на тия участъци, където не тече вода и няма лед, освен на това място, ние сме я стационарно екипирали и по всяко време на годината може да се влиза. Защото иначе е страшно трудоемко всеки път да екипираме и да я разекипираме. До към минус 100 метра има каскадни участъци, прагове, няма голями отвеси. След това е така наречената наклонена галерия. Преди това е старото дъно на пещерата, паралелния отвес има страничен участък, който е една каскада от 40 метра и долу стеснява и завършва. И това е съвременният път на водите. Когато стане наводнение в пещерата, не е хубаво да се влиза в този участък, защото там се наводнява и става неприятно. Следва 40 метрова наклонена галерия, изключително неприятна и тясна, с прагове, наклонени отвес, което е една преса, през която човек едва се провира, а трябва да си навъже, защото иначе може да падне човек и да се пребие. Серия от отвеси и 2001 година там беше старото дъно. Ние отстранихме един гигантски камък и проникнахме в една гигантска блокажна зала, от която следва тази така наречената дънна каскада до към минус 225 метра и дълги години това беше дъното на пещерата. След може би около 6 години разчистване на камъни, ние успяхме да продължиме. Попаднахме на отвесен участък, може би най-големия отвес в пещерата към 40 метра и след това са наклонени участъци, които пещерата изцяло сменя характера си, появява се глина, появяват се образования и на минус 300 има една сравнително голяма зала, където ни е лагера. Интересното е, че от тази зала се появяват много странични разклонения, където преди пещерата има странични разклонения, те са основно комини във височина. Там се появяват странични разклонения с вода и се събират няколко реки в основната река и вече се получава един солиден дебит на водата, където може би ако продължиме в дълбочина, тази вода ще ни създава проблеми. Все пак водата е най-големия враг на пещерняка. Така, имаше едно стеснение, което за първ път го мина русенския пещерняк Теодор Кисимов. Това е пещерняка, който има най-големи постижения в България като пещерняк. 2 пъти е слизал до абсолютното дъно в света Крубер Ворония. И Теодор попадна на едни наистина невероятни обеми, може би към 600 метра галерии. Обемни са колкото катедралата Александър Невски, да кажем, на някои места. Няма и не се вижда и таван. Пода е блокажи има много и всичките тия притоци планират в блокажа. Човек не може да мине, трябва да се отстранят камъните. Получава се страхотно въздушно течение, което е във височина, което ни подсказва, че има някакви обеми и в дълбочина. И ще се опитаме, използвайки въздушното течение, да намерим входове на повърхността, по-ниско разположени. Отделно има всичките тия разклонения възходящи, те нямат край. И срещу течението на тия подземни потоци сме стигнали до места, където трябва да се катери. Това също ще бъде акцент на тази експедиция. Студена
но интересна пещера. До към минус 300 метра изключително чиста. Човек влиза и излиза без да се нацапа. Но след това става много кално.